успя да се разпишеш след контузията, как се почувства на терена, пък много беше зарадан след гол. Ами да, благодарен съм. Благодаря на ръководство на господин Топозаков и на аудитория получим високо доверие в такъв матч. Ще да пропуснат и матча. Първото, което искам да кажа е, че съм щастлив, съм радостен. Гол го посетявам на моята дъщеря и на моята жена. Дъщеря ми след два дена има рожден ден и иска да направя подарък за рождения ден с един гол, който съм щастлив и съм радостен, че го вкарах и го посетявам на двете ми най-прекрасни същества, които имам в момента. На жена ми и на дъщеричка. Можеше и по-рано да вкараш гол в матча така. И други възможности се отдадоха. Пропуска през първото време, на какво отдаваш? Ами, случва такива моменти. Смисъл, и най-големите футболисти спускат положение. Да, моето беше чисто положение, уникален пас на Влади Гаджев. Това, което искам от него, нали, като човек, който знае да подава и да извежда нападателите, е да прави това, което наистина направи. На 99% той свърши работа, аз на 1% можах да си свърша, но се реваширах в второто време с... Бях на второто място, на правото място и вкарах за един момент.